Здравейте, предприемачи от различни възрасти! Предстои да направим годишния отчет на предприятията, които работят в 134-то училище по различните програми на Junior Achievement. Бранди, сме учебна компания от 10 ученици от 134-то Солоди Учи Дебеляно. Ами да ви кажем за нашата мисия, тя е много проста, да направим носенето на униформи по-достъпно и по-приятно за учениците. Тази година избрахме да направим все по-бяла тениска, цветна печат на нашето училище е удобна както за униформа, така и за часовете по физкултура, където тя е задължителна. Нашия продукт е много ефтин и се използва често. Това, което виждате в момента, вие знаете, това са униформите, които носим, като това са униформите на 1 до 4 клас. Забелязва се, че униформите от 1 до 4 клас носят много по-често. Тоест, че униформа тип тениска се приема много по-добре, отколкото целият комплект с риз и панталон. Затова ние на тениската за малките, ние направихме нашия продукт. Здравейте! Ние сме групата, която представляваме тази годишната група, която работи по програмата на Junior Achievement Умения за успех. Здравейте! Ние сме творческият колектив на модна агенция за производство на дански дрехи Райан Стайл. Вдъхновихме от това тинейджерите да се отличат по-добре и модерно, благодарение на нашите дрехи от фирмата ни. А сега предстои викторина, която засяга трите отбора. Бранди, умение за успех и Европа и аз. Що е взаимозависимост? Мир. Взаимозависимост е когато отделните бизнеси разчитат един на друг при производството на стоки и предоставянето на услуги. Това, което искам да ви кажа е, че предимство в този свят се дава на знаещите, можещите, професионалистите. Водете се от тези неща и ще успеете. Благодаря на Junior Achievement. Благодаря на господите. Много се радвам, че днес виждам тази сала пълна и за мен е искрено удоволствие да видя, че вие, освен че учите, много се забавлявате. Мили деца, мили родители, мили учители, госпожо Платънова, много се радвам да ви видя тук толкова ентусиазирани, пълни с знания, пълни с радост, пълни с умения. Да се готвите за бъдещия реален живот, където нещата ще зависят от вас, от вашите умения, от вашето поемане на риск. Няма да чакате на готово, няма само да се явявате на интервюта. Някой от вас трябва да започне да прави нещо и сега е пътя да се научите. Купете на торта и съответно нашите младежи от 5-ти клас да получат своята награда.